Здравейте, казвам се Полина и това видео беше генерирано чрез изкуствен интелект. Изкуственият интелект трансформира електронната търговия, като оптимизира процесите, подобрява обслужването на клиентите и персонализира офертите. AI анализира поведението на потребителите, предпочитанията и историята на покупките, за да предостави най-подходящите продукти, докато чат-ботовете, задвижвани от AI, ускоряват времето за отговор и подобряват качеството на услугата. AI също така помага за оптимизиране на логистиката, спестявайки разходи и подобрявайки скоростта на доставка. Алгоритмите за машинно обучение позволяват на бизнеса бързо да се адаптира към пазарните тенденции и колебанията в търсенето. Въпреки това, с тези напредъци идват и правни предизвикателства, като осигуряване на поверителността на данните съгласно GDPR, изправяне с въпросите на авторските права, свързани с съдържание, генерирано от AI. Една от най-големите тревоги е определянето на отговорността за решения, взети от AI, особено ако те нарушават правата на потребителите. За да използваме напълно потенциала на AI в електронната търговия, трябва да разработим солидна правна рамка, която осигурява защита на данните, уважава авторските права и разглежда въпросите на отговорността. Нека направим AI по-умен, по-безопасен и по-ефективен. Свържете се с Crowdy.ai, за да видите как можем да подобрим вашия бизнес в електронната търговия за секунди.